Село Чиканец, община Драгоман, Софийска област, квартал Горна махала. От центъра надясно, средата на селото, бившата улица Развигор. Пред имота ми се намираме. Около 17:30 часа. Ето вижте. Уличното осветление не свети преди имота. Ново лето осветление, проставено. Не отдавна, като преди това, от 2018 година, нямаме осветление и продължаваме да нямаме. Но се води, че имаме улично осветление пред имота ми. Сега след малко отиваме малко по-нагоре, за да видим на стълбовете там има ли осветление.